това обаждане на 911 все още няма обяснение. Защото това, което този мъж съобщава, никога не беше открито. 9 август 2013 година. Мъж на име Брандън Лоусън карал сам по тъмна магистрала в Тексас, когато горивото му свършило. Той се обадил на 911. В началото всичко звучало нормално, но после гласът му се променил. Той казал на оператора: „Има някой тук“. После казал нещо още по-странно: „Преследват ме в гората“. Но по-късно полицията потвърди: нямало други хора в този район. Нямало нападатели. Нямало други превозни средства. Въпреки това, Брандън звучал ужасен. Сякаш бягал от нещо, което ясно виждал. Той споменал за наранени хора. Нещо за борба. Но думите му нямали смисъл. Сякаш не възприемал реалността ясно. Когато полицията пристигнала, намерили камиона му празен, изоставен в тъмнината. Телефонът му бил намерен наблизо. Обаждането било прекъснато, но Брандън изчезнал. Няма следи от борба. Няма ясни отпечатъци. Няма обяснение. Ако слушаш внимателно обаждането, ще го чуеш. Не само страх, а нещо друго, което не трябваше да бъде там.